Дори тази приказна вечер, която бе опоена от спокойствието на тишината, се превърна в поредният болезнен спомен. Погледнах луната, а тя бе необичайно близо. И така разбрах, че днешния ден ще е по-специален. Тогава се появи и той, призракът. Появи се от тъмнината, вземе със себе си, като остави само следи от сълзи и отчаяние. Бучка беше заседнала в гърлото ми. Не успях да издам своя отчаян вик. Опитах се да бъда силна. Исках да бъда силна. Исках да му причиня същата болка, която той ми причиняваше в момента, и да го разбия на хиляди парченца. Стиснах юмрук, но това ми се стори неестествено. Помислих си, че един човек, който бе отдал изцяло душата си и цялата си любов, не трябваше да изглежда така. Нямаше го вече неговия допир. Липсваше ми тази усмивка, която осмисляше моето ежедневие. И тогава една сълза се отрони. И знаете ли, тя беше красива, но някак неспокойна. Движеше се бавно, сякаш не искаше да предизвиква други след себе си. Но ми подсказваше, че иска да ме напусне. Дори тази сълза усещаше мъката ми. И тогава разбрах, че не бях сама. Тогава се появи отново той, призракът. И двамата бяхме станали жертви на нощта. Аз бях неговата жертва. Намирахме се и се изгубвахме в погледите един на друг, а чрез тях преплитахме душите си. И не искахме този миг да свърши. Но така само правяхме болката по-непосилна, а раната по-дълбока. А луната? Луната сяеше все така силно. При допира на устните му потрепервах. Изцяло се бях отдала и изцяло се бях открила. Той бе и умът, и сърцето ми. Чувствали ли сте се някога размазани? Защото точно така се чувствах аз в този момент. Напълно разобличена от съдбата и напълно погълната от реалността. Всеки път, в който си поемах въздух, изпитвах болка. Капките дъжд все по-силно се разбиваха пред мен. И тогава в този внезапен миг той просто изчезна. Превърна се в капка и се разби точно пред мен. А Вселената се смути от своята жестокост. Луната не сияеше вече толкова ярко. Сякаш бе отдала енергията си за онзи миг. И сега вече беше смутена и сломена. Дъждът спря, дори и вятърът избяга. А самотата отново успя да си проправи път в тази тъмнина. Сграбчи ме и ме отведе на места, за които никога не бих имала смелостта да говоря.